Добър вечер, следват спортните новини. Аз съм Валери Генов. Левски нанесе първа загуба за сезона на Черно море. Сините спечелиха с 1-0 на стадион Георги Аспарухов и играха с човек повече от 22-та минута. С победата Левски излиза четвърти в класирането с 6 точки по-малко от лидера Локомотив Пловдив. Владко Дурбаров беше изгонен след намесата на VAR. Феновете на Левски издигнаха плакати срещу ръководството на БФС и по подобие на другите агитки този кръг скандираха оставка в 18-та минута. Единственото попадение падна в началото на второто полувреме след шут на Ел Джемили, изненадал Иван Диогеров. Това е първо поражение за Черно море, който запазва втората позиция в класирането. Нашия отбор се стара да играе максимално под указанията, които имаха. И мисля, че ключово може би беше червения картон, който получи противника. Тъй като не знаем как ще да се развие самата игра. Плана Андреев му е дадена почивка. Плана Андреев се завърне след този матч, тъй като сме му дали просто време да преосмисли някои неща, да се успокои, тъй като знаете, че много напрежение се натрупа върху него в последните игри, които ние не победихме. Последните си два матча и грешките, които допусна с националния отбор. Не може да го изридаме просто така, да го оставим извън групата. Той е един от най-важните наши играчи. Той червен картон малко побърка самите, тъй като трудно може да преседаш човек по-малко. И предавахме инициативата, но не успяхме да изравним. Така че това не лиши от точката. Първи мач за сезона на 47-годишния Георги Петков. Стражът на Славия се появи в игра в края срещу Хебър, за да спаси дуспа за гостите, но за малко не успя. Петков е вторият най-възрастен активен футболист в света. Първото място се държи от японеца Казуйоши Миура, който на 56 години има един матч този сезон във второто ниво на Португалия. Друг японец е трети, Ясухито Ендо, който на 43 години има 24 матча във втора лига на Япония. В днешния матч на Славия срещу Хебър в добавеното време домакините получиха дуспа, а Петков отрази удара на Вълчев. Но VAR показа, че стражът не е бил застъпил гол линията при спасяването си. При повторния си опит Вълчев преодоля Петков, който пак хвана ъгъла му. С победата с 1-0 Хебър е 8-ми, а Славия е на предпоследното място. Драматична победа за Рома и нов червен картон за Жозе Мауриньо. Гол в добавеното време на Стефан Елшарао и срещу Монца не спести поредната санкция на португалеца. За лоши неща за него. Мауриньо ще пропусне гостуването на Интер следващия уикенд. Кризата в Аякс става все по-страшна, а проблемите с феновете все по-чести. При гостуването на Утрехт привържениците на Гранда от Амстердам побесняха от изравнителния гол за 3-3 и хвърлиха пластмасови чаши към терена, което принуди съдията да спре матча за повече от 10 минути. При подновяването му Утрехт стигна до 4-3. Аякс за първи път в историята си взема предпоследното място в класирането с само една победа от 7 матча. Впечатляващо завръщане на състезателния подиум на Карлос Насар. След срязания си ахилес, който го извади за 6 месеца от строя, европейският шампион спечели мемориалния турнир Милен Добрев в Пловдив. Насар с лекота събра двубой от 365 кг, който би бил достатъчен дори за бронз на европейско първенство. Кубрат Пулев ще се завърне на ринга срещу поляка Андържей Ваваржик. Сблъсъкът ще е на 2 декември в Чикаго. Детайлите ви очакват на btvsport.bg. Останете с предаването Защо, господин министър, и горещите теми в социалната политика. От нас приятна вечер!